Мога да те бия с една ръка. Да, бе! Ще видим. Подяволите. Тези двамата ми развалиха асоциацията. Да му се не види. Останах безплажен бар. После се откриват на една от тези сбирки. Развратници. И вследствие на това всички се отприщват. Всъщност там няма нищо такова. Има само едно брутално сексуално напрежение, което може да избухне всеки момент. В крайна сметка, пълен провал като преживяване. А сексуалността също няма никакъв ефект. Ама че измама! За да изтрие неописуемия спомен за нощите в Португалия и не мога да отворя това и не знам кой спечели апартамента в Торевиеха. Понеже свекърва ми беше кастрирала химическия Амадор. Какви ги говориш? Героят на Бруно е много нежен и събужда много неща у майте. В същото време има много качества, статус, нещо от което майте се интересува, социално-икономическо положение. Тоест финансовата част е важна и в същото конфликти. За майте е много изгодно да се срещне с такъв тип характер, особено в един мъж, защото не е това, с което е свикнала. Той не иска пари, а я кани на вечеря. Нещо много важно. Не е агресивен, както обикновено са другите мъжки образи с нея, а е кавалер. И затова майте се ласкае много от тези неща. Чувства се много удобно с него и двамата ги свързва смехът. От кога не се бях смяла така? И аз не се бях смял така. Отиват на вечеря и изведнъж той започва да сваля майте. 51, втора репетиция. Репетиция? Но проблемът им е, че когато минават по-нататък, очевидно няма връзка между тях в леглото. Започна една програма на един американец, който прави страхотни торти и реших да го гледам, да взема идеи. Вода, малко вода. Вода! Запиши го, защото постоянно запълва кадъра, за да не се виждаме ние. Запиши го, защото иска да е... Краде фокуса. Постоянно. Какво гледаш? Нужно ли е това? Откъщи ли идваш? Да. Ще питам нещо Лаура, режисьорката, и ще се преоблека. Нещо по сценария. Не знам защо трябва да се обличам като мъж, разбираш ли? Пабло с перуката. Това е ясно, затова никога не съм си пускал дълга коса. Бъркат ме с сестра ми. Така съм като сестра ми и Русана, виж. По-красив е без перука. Ами така е. Просто трябва да свикна, нали? Да. Сега ще видиш как ще се радват хората, като ме видят. Нищо няма да коментират, няма да ми се смеят, нищо. Амадор се маскира като жена, за да влезе в болницата и да преследва Йоли. Сега вече си в твоята роля. Сега вече си в ролята, която ти приляга. Така е. Пабло с перуката е... прекрасен, както видяхте. Същия е като мен. Ако му снимаш глезените, не знаеш дали съм аз или той. Снимай глезените му. Красавец, нали? Какъвто е голям и както му стои престилката и полата, с която е отдолу и не знам какво още, изглежда доста ужасно. Какво става с нашата любов? Копеле, маймуна такава! Какво да кажа? Мъртва е. Мъртва е. Пабло, обичаме те.